Алекс, браво! Направи го както трябва. Бори се до последно. Ивчо, ако нямаш работа там, бе. Айде, Мариане! Бой от тука! Абе, бой от тука, бе! Браво, Крине! Къде ти хората? В гардероба. Раницата! Колата беше с низ, аз и съм. Фащаш. Не, само първо посигнеш. Браво, Казако! Само моята се свърля отбор, защото се отказаха. Те бяха, че чакат да играят как сега. Пловдив Сити. Да. И това там първикаш ще направим втори отбор. Всеки се съгласи. Седе сега се Мариане, как ще върнеш тази топка така, бе? Как да подаде? 50 пъти. Айде, пускай на Мариан. Нали Стефан сега са 17 на 1? А пък ние ли Мариане, какво правиш, бе? Ти сте просто как 16-та... Това беше много яко. Бразилско, Няколко малко по-долу. И идват мачове. Те му така не знам какво правят. Аз преди ще ги записвам. Айде, търси позиция. Освободи се от него, Мариане. Освобождавай се. Айде, продължи. Айде, тръгни къща. Се разболявайте. Евчо. Евчо, той е твой. Тука. Далеч си от него. Не, тия са... уния на това. Де точно е 9 граница. Защо заради точно? Не, просто ако те сега някъде го продадат, ще му държат някакъв част от това. Аре, връщай, Мариане. Не, никой. Защото той тренирал там преди много. Той там е започнал. Ето нали си има такова. Да, той нали си има такова. Точно. И те му държат правата. Не чти го само. Ако има някакъв трансфер, ще дадат някакви пари на... Да, това е при. И затова собствено се държи отбора. Да. За турнират ли? Кой турнир? Той има време да се създава. Какво ви става, бе?
Айде, давай. Айде, още. Ай, Ванко, завърши. Ей! Ева, какво правиш, бе? Емо! Иван, е ли го пи този чай? Целият да го не го влезе. Наша игра с ръка. Да. Слепота. Иска днеска се събираме да ходим на... Са купили някакво скеле. Сме купили за Коледа. Беше обещал, вика, направите ли вика 3 мача днес на пак. Вика, имам едно теле, вика, ще го за Коледа, вика. Вчера го снимах рано, направено. Сам дали ще ходим. Втория ден... Много добре. Няма така да се вземе. Не, Карл Ома той чуда не ми беше. Това беше парите. Хубави става, вие сте тотално Той щастава. даже в Раковски бая известен. Си е в схемата. Има ли нещо там? Той сега пак е в Раковски. Превите млади? Не. Преди Раковски. Всички да преви пред него на този толкова си чува или какво. Капре, ама той най-вече говори да склоши по-малко. Карл, кажи аз да кажа, ти къде си? Браво, Сашка! Ще те прино трябва да вземат 100 лева, аз трябва да си дава 30. Да, вижте, заради това нещо. Пробявам. И помня, че той аз малко привикваш всеки по-отделно остави се. Също така. Всеки по-отделно. Такива... Пък те предполагам дават на кълпак. Те правят на омато и на това. Не, сега примерно ако си играл цял матч, На някой давал повече. да, верно е това. Да, наистина. Ще има двама-трима. Иначе е верно сега. И той, като сте си говорили, то няма забрах да се говори с него и вика, добре, вика сега. Ти примерно днес ще изкараш матч. По-хубаво вика на тебе дам 100 лева, колкото на някакви тези си вика, дете стоял на скамейката, нищо не е правил и вика и аз го виждам, че не тренира правилно. Ама пак не е правилно сега. Сега то много рейджове. Да, за да се 23 лева, как си да кажеш, окей, ама да. Той сега ти трябва да вземеш 100 лева, той дава 30. Влизай! Те са още малки да залъгаш пари, ама да речеш, че дай много да... Там, като седиш зад него, как да я хваниш, Мариана? Как да я хваниш, като седиш зад него? Който си протежда и за него е жълто протежда, но това повече коли... Не, това отношение. И това първо да не са му дали експert план, що и да ги разпределя. Леко, леко. Айде, Аз се тия пагази си ги спомням. Това ли са уния? Аре, кой му иска? Кой ще тръгне към него? Емо, раздвижи се, бе. Те май даже и не играят. Вот седите и чакате.
Ради, вратар. Преса. Въдните. Там се. Той е това. Тръгвай! От 5 места над. Аре, Мариане, върви се да помогнеш на този отбор. Какво вървиш отпред? Дали на този рифана, приятел. Ау! Приятели и му помага. 8-0. Рифаната няма нищо. Той, като има такъв турнир, използват на даде главната обичка на децата. Бачи го с грома съм. Занимава се. Отделно се има една такова такива сини. Как се казва? Негова. Има. Да. Пак там. Аре, тръгни. Той си ги... Те са на това. Аре, бе, светло, бе. Тук човека е твой. Знам, как са набута. Абе, ако ни кичите, няма стане. Преди това беше в школа. Да, така е. Бой, Ивчо! Браво, Колине! Дънито ли? Дънито ли? А как ще чукнеш към него, бе? Те сега са двамата, толки Сиричко и... Те от едно време в школата. Не, той сега беше махнал, той беше школата, когато и аз бях. Той беше на... Той е Ваня Сисанов, той е оттам. Чето по-не си хером. Капчето ли си пила? Ще има да гледаш. Навътре събираш. Чули какво че каза ти? Пак? Друга цел. Те можете да се откажат. Кой ние? Не, Димитров град. Не може. Не може да се откажат. Айде, Мариане, бой, веднага! Я само казах. Това съм селител. Аз съм прекатали първи на кръстата време. Другото. Айде, заминавай. Айде, пак също. Ема до човека, близко. Близко, гледай то. Човека не топка, бе. А, така,
Българският.